трябва да споделя с вас. Какво се случи, приятели? Половин килограм мадагаскарска ванилия получихме преди 2 дни като подарък. Аз и Миро от Руджо, нашия нов мадагаскарски приятел. Мисалч Бецака, авием по Руджо. Благодаря от сърце, Руджо. Ако сте гледали видеята ни в YouTube, значи сте виждали и Руджо. Усмихнат, много добър, разказа ни и показа толкова много за Мадагаскар. Оказа се, че скоро имал клиенти от България, които са разбрали за него от нашето видео и Даниела ни донесе тези шушуки. Мога да повярвам, трогната съм от сърце. Исках да ви разкажа за тази история, защото това е една от основните причини да пътуваме. Да се срещаме с различни добри хора от целия свят. Защото без значение какъв е цвета на кожата ни и какви езици говорим, когато хората са добри, те винаги си приличат и са едни и същи. Трогната съм, Руджо, ще има много рецепти с ванилия. Благодаря. И на Дани, не се познаваме с нея, но жеста също е голям. Нямам търпение, скатавам ванилията и започвам да готвя в новата кухня в Карлово. Харесва ли ви?